възмутен. Крайно възмутен съм от това как България просто не стига спортистите. Какво правим? Какво правим? И сега, ако отидеш да вземе тези пари, там 100-200 хиляди, примерно на година, там ще ги взима или си какво, ще кажете, ама той е продажник, ама той това, ама той това. И ще бъде плют, обаче пък носи медали тук на България, като носеше медали с хори ще гладиме тук, нямаше 5 лева в джоба, примерно да вземе едно кафе. Никой не го прилича, нали? И така, здравейте машинки, здравейте YouTube, добре дошли в новото видео на канала. В днешното видео ще засегнем една по-конкретна тема. Темата за българските щанги. Защо искам да направя такъв клип? Защото съм крайно възмутен съм от това как България просто не стигне спортистите. И като цяло това е нещо много срещано и много често срещано в последните години. Виждали сме колко момчета и момичета стават шампиони, носят медали за България, пославят нашата родина, а накрая с една мизерна заплата от основния отбор, която дори понякога ни я дават поради някакви техни причини, които ще засегнем днес. Главно искам да наблегна на това. Разбира се, главната тема ще бъде за определеното въпросното момче Карлос Насар. Да, всички предполагам сте гледали клипове в социалните мрежи, особено в YouTube, свързани с него. Да, може да се повтарям, да се покрива доста неща, това, което ще кажа, но все пак аз искам да направя видео по тази тема. Какво искам да отбележа? Значи това момче, феноменален спортист за България, дава всичко, което може, продължава да печели медали, сега европейско първенство му предстои тук в България, предполагам отново ще стане европейски шампион. Възстановен от контузия отива и се пуска, става европейски шампион, става световен шампион и държавата му даде на стотинка. Има предложение от някакви Арабия, има предложение там, катарци или какви са били, колкото разбрах. И той отказвал. На два пъти отказва офертата, която е просто супер примамлива. Ако по принцип това момче няма средства, да го кажем така, това момче няма средства да ходи по лагеря, да се възстановява, защото тази операция, която има там на Хилс, това струва пари. Предполагам, трябва национален отбор да му поеме по принцип за мен тази операция. Ако той се плати с негови средства, национален отбор да му припокрие сумата, това, което е платило. Но и това като цяло не се случва. Което ако за някой момче, който няма финансовата възможност, няма финансовата подкрепа, примерно от семейството му или от някой друг, ако няма откъде, това означава, че той не знам как ще се възстанови. Смисъл операция там по здравни пъти, клинични пътеки, и то в България здравеопазването не съм толкова запознат. Като цяло ще не ми се налага да се сблъсквам с такива неща, операции, слава богу. Но ако един такъв човек няма финансовата възможност да се възстанови, какво правим? Какво правим? И националният отбор примерно може да покрие една операция, примерно там 5-6 хиляди лева или там няма значение колкото и 10 хиляди лева. Това ли няма националният отбор на щангите? Самата федерация няма толкова пари, смисъл пък един медал предполагам доста пари като цяло на федерацията. И като цяло не сега, има сега още две момчета тук преди някой друг ден. Взеха пак още два медала, златни медала за България на българските щанги. Карлос Насар предполагам ще бъде трети, защото който ще стане шампион. И това много ме бесява. Просто ме бесява това, че някой полага някакъв дарен труд. Не говоря само на щангите. Примерно дали ще е борба, дали бокс, дали футбол, дали тенис. Макар че аз не съм толкова фен на всичките спортове. Но няма значение. Полага някакъв дарен труд. Няма какво да се облаги държавата. Така подбивате всичкото човек. А това момче, оферта от Арабия, отказва на два пъти. То оферта, която предполагам ще му прави целия живот. Хиляди, говорим за хиляди, 50, 60, 100 хиляди долара заплати. Просто какво да говорим. А тук 2000 заплата, отбор. Той му каза, че една подготовка за състезание му и за около 60 хиляди лева. 60 хиляди лева за една подготовка, говорим това с къде ще се подготвя, дали с треньори, дали с лекари, дали масажисти. Било то конкретната му храна, която ще приема, било то добавки, възстановителните процеси, абсолютно всичко. За 60 хиляди лева. И това не е малка сума пари. И България може да е с някой спонсор. В смисъл, не знам повечето хора, които имат възможности, финансова възможност, било то земеделци, било то предприемачи, било то хора, които имат някакви бизнеси, не мисля, че ще му скъсне чак толкова от сърцето да го спонсорят там 10-20 хиляди лева, примерно, да направим подготовка малко по-спокойно и да не се притеснява постоянно това дали ще има пари да направи, дали не. И като цяло, за мен това наистина е много смешно. Много смешно.
за нашата такава държава, където наистина има хора, които могат да помогнат, но и най-вече за самата държава. Повечето хора казват, ева, момче, останал си тук, не се продава, примерно, на араби, катарци и така нататък. Добре, съгласен съм, така е. Ева, наистина, че не се продава, примерно, за пари. И сега, ако отидеш да вземе тези пари, там 100-200 хиляди, примерно на година, там ще ги взема или си какво, ще кажете, ма той е продажник, ама той това, ама той това. И ще бъде плют. Плют обаче пък носи медали тук на България, като носеше медали с ходише гладен и тук нямаше 5 лева в джоба, примерно, да даде едно кафе. Никой не го плюеше, нали? Обаче на него само той си знае как му е, по принцип. Ето това ма дразни, ма напряга, просто ето това нещо на България, защото не се поставяш на място на този човек. Колко време според вас ще трябва Карлос Насар, примерно, да не взима никакви пари от тази федерация, той си дава здравето. То си дава здравето. Това е голямо физическо натоварване, сухожилие, стави, въпросни контузии. Това не са примерно 100 кг щангата един, това са 220-230 кг на човешко натоварване и това не е да я дига по един-два пъти. Той днеска примерно ще направи там определен си тонаж, който има да речем там 15 тона щанги днеска. И утре пак ще направи 15 тона щанги. Други ден пак ще направи 15 тона щанги, защото той тренира почти всеки ден, той тренира по 2 пъти. Той друго главата му, ние освен да стане най-добрия, първо да стане олимпийски шампион. Която олимпиада ти първо предстои тази година, лятото, в Париж. Според вас, това как е? Един път се контузваш брутално и да не може да се възстановиш, а той имаше и късмет, дали Бог му помогна като цяло. И волята, разбира се, не е изключено това, да се възстанови по най-добрия начин. Ако той нямаше този късмет, кариерата му приключваше тук и трябваше да стане за един нормален работник. А пък за един спортист, който дава всичко от себе си и има амбиция да стане професионален спортист, да си изкарва прехраната с това нещо, да се контузи, представете да се контузи, да не може да прави нищо друго. Какво правим? Трябва да работи като, не знам, като разносвач на пратки в спеконти спидили, не знам. Или като сервитьор, като барман, нещо. Не омъжавам тия професии, ама за един спортист смисъл не е нормално това. Яко право здраво корално момче, направил толкова много неща. Това е проблем. Това е наистина голям проблем. И тук трябва да излезе някой, да, като спонсор, да го спонсорира, смисъл, не казвам само за него, за много други спортисти. Ние сте един спортист. За мен, това момче, ако стане там на 23, 26, 25, след време, ако продължават също до тази федерация да не поема нищо, но трябва това момче ще има приятелка там. Ще има едно дете. Детето му какво ще еде? Обясните. Жена му. Как ще си изхранва самото семейство с тези 2000, там 3000, колко ще да му дадат? Като той трябва да се подготви за състезание и като цяло да гледа семейство. Това според мен не е нормално и в един даден момент Карлос Насар, предполагам, ще замини, ще предприеме оферта. Веднага. Той даже се каза, сега ако той ми се обади на арабите и каза, че отива, веднага го вземат. Няма значение, че откава двете оферти. Така че според мен той си има отворена врата. И аз не бил го плюл, ако отиде и зала за друга държава. Защото все пак живота не е само да си най-добрият успешен спортист, но живота така ще те завърти, че просто няма да имаш никакъв друг избор и така иначе трябва да се изхранваш ти, твоето семейство и близките ти. Все пак това е живота. Нали, когато говорим двете крайности, да бъдеш най-добрият спортист, но гладен, да бъдеш пак най-добрият спортист, но със семейство трябва да направиш някаква разлика. Просто невъзможно да направиш някаква разлика. Не искам да го казвам, но това е самата реалност. Много хора се ще ма да хейтите, ама ти като цяло не си професионален спортист, какво разбираш ти от спорт? Да, така и не съм професионален спортист, занимавал съм с някакви други спортове назад във времето. Но да, имам някакво понятие, смисъл от това. И моите виждания какви са. Тренирал съм борба 7 години, знам какво е смисъл. Това и съм чувал, нали, по-големи от мен състезатели да казват, че е доста по-трудно, когато нямаш финанси. И то се вижда. Самата федерация бедна, няма пари. Това поне казва в интервюта, изказвания. Финансовата помощ е ето такава, не може повече да отделим. Добре, съгласен съм. Трябва да се замълчиш, главата надолу. И ако не са твоите близки, твоите роднини, защото на повечето е така, нашите роднини и близки ни помагат в това, което искаме. Отиваме, искаме да се подготвим този лагер. Там намират пари, нали, средства, ако ти нямаш, защото ти по принцип се състезаваш, ти не вземаш никакви пари. Ако не си национален отбор, примерно, дадат някаква заплата.
или към някой клуб, който ти дава пари. И близките ви помагат. Помагат доколкото могат, приятели, роднини. И доста професионални спортисти го казват. Било то по чудо, било по самбо, борба, каквото ще да е. Самите те си го казват, че ако не са близките им, е много трудно. Е много трудно. Така че да, за мен тази федерация, всяка една българския спорт не взима никакви мерки. Националните спортисти отиват други държави да се състезават. Това става шампион, това носят медали там, защото те имат качество да стават шампион тук в България, са го показали през години. Но не те ценят първа година, не те ценят втора година, трета, четвърта, пета. В един момент ти си, както казвам, гладен, без пари, но с медали. Стоят просто една купчина медали и купи на стената, на рафта. Успехи, да, познават те, в твоята среда те познават всички, но до там. В един момент ти върша на такава възраст, където трябва да седеш семейство и ти си без пуканата пара. И колкото да казваме, че не материалното всичко движи, искаш, не искаш, парите движат света. В смисъл, без тях няма как да преживееш. И в един момент, както казвам, това момче ще приеме оферта от тези катарци, тези араби, защото това е съвсем естественото, нормалното на един човек да приеме най-добрата за него оферта. А най-добрата оферта, като не ти я дават в твоята държава, следователно, предполагам, ще ти писне един ден и ще приемеш. Затова тази тема, която засегнах, наистина много хора може да ни им харесва, може да не ви е толкова интересна, но за мен лично това е тема, която трябва да се засегне. Каналът ми е широко обвързан с дигането на тежести, като цяло и спорта, не само. Но това реших да засегна, да направя това видео. И да, като цяло не бих обвинявал Карлос Насар, дори след това европейско, ако нищо не се случи, да отида да си приема оферта, катарци за там на Олимпиадата. Но предполагам, че ще изкара Олимпиадата, ще я изкара за България. След това вече не знам. Ако не се вземат някакви мерки, това момче напуска просто и съвсем нормално да напусне. Аз така го разбирам. Съвсем нормално е той да приеме офертата на тези араби. Защото за мен е просто логично. Логично е. Няма как. Да, общо взето това мисля това видео. Надявам се това видео да ви било интересно и полезно. Като цяло, колко да ви е полезно, просто ви било интересно да сегнем тази тема. Тези, които обичат да се говорят за българския спорт. Като цяло може да напишете един коментар долу дали сте още такива подобни видеа на други спортисти. Аз следя много видео спортове, така че може да направим някакъв анализ на това. Така че да, ако ви е харесало това видео, знаете, палче нагоре, може да се абонирате за канала ми, гони 500 абоната. Трябва да ги направим, за да включим една монетизация на този канал, така че благодаря ви, ако ги стигнем по-скоро. Така че да, абонирайте се на палче нагоре и ме очаквайте в следващото видео.